Здравейте! Аз съм Ивелина Йорданова и работя като UX/UI дизайнер в Stenic. Моята работа е да създавам функционални дизайн решения, които да направят потребителското изживяване в един онлайн магазин лесно и безпроблемно. Работим близко с нашите e-commerce клиенти, за да направим индивидуална визия на сайта им, следвайки най-добрите дизайн практики в сферата. В Stenic позицията ми е връзката между желанията на клиента и нуждите на крайния потребител. Отвъд това да направим красив онлайн магазин, по-важна задача е да направим така, че потребителите да го използват безпроблемно и да се връщат отново, което да води до разрастване на бизнеса на нашите клиенти. Мотивацията ми идва от различни места. Работата ми доставя удовлетворение и екипът ме мотивира. Развивам се постоянно с тях на помощ. В Stenic работим с чудесни брандове, които ценят работата ни и с които заедно изграждаме онлайн магазини, допринасящи за бизнес развитието им. По този начин вдигаме цялостно нивото на e-commerce България. Работния ден разделям на две. Преди и обед правя дизайн QI тестове по сайтовете ни в разработка или участвам в срещи с клиенти или колеги. След обяд работя върху дизайна на новите ни проекти или правя проучвания за следващия етап на работа. В края на деня подготвям списък с задачите за следващия или преглеждам новостите в UX и UI сферата. Аз работя в дизайн екипа заедно с моя тим лидер, но работата ми е тясно свързана с колегите от фронт-енд екипа и project менеджерите. В цикъла на работа по един проект комуникираме постоянно и е чудесно, че можеш да разчиташ на съдействие или обратна връзка от всеки в компанията. На всеки, започваш на позицията UX UI дизайнер, на първо място ще са нужни добри дизайн умения. Предимство е опит в комуникацията с колеги и клиенти, както и умението да приоритизираш задачите си. Изключително полезно за всяко ново начало е желанието винаги да търсиш и научаваш нови неща. В компанията обогатих познанията си върху това как функционира един онлайн магазин, което разшири и уменията ми в подготвянето на цялостния дизайн за клиентите ни и крайните потребители. Щастлива съм, че работя с колеги с над 10 годишен опит в сферата, а и в компанията, от които научавам много всеки ден. Моя съвет към бъдещите UX UI дизайнери е да задават въпроси и да разглеждат дълбочина добри e-commerce примери и да бъдат отдадени на работата си. За да бъдеш успешен, ти е нужно не само добро око, а емпатия, любознателност и желание да ставаш все по-добър. За мен Stenic е мястото, на което всеки желание за развитие и нужните умения може да има чудесна, удовлетворяваща кариера.